Обединението и какво се състои това, което вие сте направили. Аз, доколкото схванат, става следното. Трябва да се преведат пари на Васил Божков по сделката за ЦСКА. Господин Митал казва, че в момента няма възможност да плати тези пари и предлага чрез залагане на част от активите на комбината. Не, това дори не са активи. Това е един неоперативен актив, защото той нищо не може да се ползва. Дори днеска това е земя под хвостохранилището, която се слага като залог с 90-дневен срок за обратно изкупуване. Съгласява се Божков и така сделката приключва. И след като този залог е сложен, което е съвсем нормална операция, защото, пак ще подчертая пред вашите зрители, това са частни структури. Начастника не може да му кажеш къде да продаваш, как да продаваш и за колко да продаваш. Няма законова причина това да се случи. И няма законова причина прокуратурата да отрокува тези неща, да не говорим за съда. Защото това е комунистически менталитет да се до 89-та година да кажеш на един частник, ама това не е добре, защото не е изгодно за теб. Той си знае интерес. Аз ще потвърда като менеджер, че това е било по-добре тогава, отколкото извадим кеш парите. Защото ние решавахме тогава два големи ремонта, уникални ремонта, много скъпи. Увеличихме с 30% заплатите на хората и ние бяхме разчели кешовите си пари много точно. Така че това е причината. Какво се е случило по-нататък? Следващия управителен съвет, забележете вече, след като аз съм излязъл, взима решение за удължаване срока на изкупуване. И аз мога да си представя логиката на Митал. Той искал новия собственик, брат му или пък другия, да уравни тия плащане. Нормално, всеки, когато напуска, иска другия да го направи. Всичко това са естествени операции, но какво има тук криминално в моето поведение? Че съм изпълнил решение на колективния орган, който ми казва продай го. И има отделен протокол за уравняване между различните фирми. Между фирм Metals Holding, фирмите на Божков и... Тоест, в рамките на групата на Митал, аз не знам къде мога аз да имам вина, каквато и да е вина, елементарна. Или какво да присвояване да има. И това, което се твърди от прокурорите, така как да кажат, те играят ролята на ОФЕ пропагандисти от комунистическо време. Казват присвоил. Присвоил по-български, на човешки език, журналистически, значи откраднал. Взел. Тук един лев не само не е откраднат, а няма как да се открадне, защото това са недвижимости. При тези операции с прехвърляне и изкупуване има ли, губят ли се средства някъде? Не се губят, защото, ще обясня, преди да се случи това нещо, е имало американска компания и българска, които са направили остойностяване на активите. След това има решение на надзорния съвет. И надзорния съвет, който е над мене, това е самия Митал вътре, с негов подпис, е потвърдил цените, международно правните цени, на всички обекти на Кремиковци. Когато е взет тази земя под хвоста, цената, която е в решението на управителна съвет, 6 милиони и 300, тя е била предварително определена, като минимална плюс някакъв процент. Така че ние не сме даже обсъждали цени. Ние търсехме обект, който не ни трябва на Кремиковци, нали? Не ни пречи на работата, но е приблизително такъв, който допълва цената, за да можем да не провалим сделката с ЦСКА. Защото ако това не е станало, групата ще да загуби 9 милиона евро платени до този момент. И това в момента се казва за тези действия 9 години затвор. Следен въпрос. Аз през цялото време не мога да разбера ролята на господин Прамот Митал тук в цялата работа. Не беше ли най-нормално така да го повикат или той да каже това е моя компания, той е действал по моя... Това, че всичко е ставало с негово съгласие, безспорно. Ако той е бил против, още тогава ще трябва да точно за 5 минути да ме изгони. Нали? Защото ако има още тем, би трябвало да е той компанията, е него. Той си преценява. Така че, а тези 25% на държавата не дават ли повод на държавата по някакъв начин да се намеси? Дават точно обратното, защото държавата трябва да се интересува от стойността на акциите. И в този период те са достигнали своя абсолютен връх от 35,5 лева. И една от причините е придобиването на ЦСКА. Защото ЦСКА като популярен клуб, като клуб тогава, който беше в голям възход, ставаше шампион, влияе позитивно на настроенията, влияе позитивно на акционерите. И ние видяхме даже хора от ЦСКА, които си купуват акции от Кремиковци, хора, които са фенове, хора, които са близки и си увеличиха акциите. Защото създава се общото медийно впечатление, че групата върви добре. И държавата тогава е спечелила няколко стотин милиона от дигане на курса на акциите. На другата година, след като прокуратурата се намесва, акциите се сриват. И тогава държавата със своите 25% получава 0 вместо 200 милиона. Ето това е, но те нямат компетентност тези хора, те не разбират от тези неща. Те имат целева функция и те казват, тези средства не са изразходвали правилно, защото парите не са се върнали в Кремиковци.
парите не могат да се върнат към, защото сега са платени акции на ЦСКА, а косвено от придобиването на тези акции Кримство е спечелило 100 милиона. Ето това е. И акции. Да, защото е имало, наистина, вижте графиката, това са официални данни. После няма как да накарате акционера да купува акции, да продава. Това са негови пари. Разбирате, така че когато той вярва в това дружество, а част от доверието идва от този клуб, той си купува акции. Като си купува акции, цени се дигат. Следно, наистина сега обжалвата, предполагам, следващата инстанция. Обжалвам, но искам да ви кажа, че аз 3 години търпях унижение да лъжа, че нещо е било източено от ЦСК. Не беше източено. След това да бъде, че било източено Кремиковци, казах и пред съдебния състав и пред вас, Кремиковци не е имало източване по мое време, аз съм бил, разбира се, кратко, имало е вливане. Много вливане имаше, по редица причини. Имало е опити за източване, надявам се да съм ги спирал, тъй като, разбира се, съм узнавал. Но следващата година има срив на Кремиковци. И въпрос е, какво се е случило между март 2008 и август-септември 2008 година, за да може да се срине Кремиковци за 6 месеца? Ето това се прикрива. Това не се разследва. А то нанесло огромни вреди. Между другото, искам да благодаря на канал 3, защото в много свои предавания и господин Диков, и госпожа Михнев и другите се интересуваха от този проблем и търсеха разследване. И сега мога да кажа в заключение. Днеска Българската социал-демокрация в мое лице, в лицето на моите колеги, каза така. Обръщаме се към разследващи журналисти. Готови сме всичко, което разполагаме. Защото ми за мои доходи, за плати, вземания, транзакции, всичко каквото искате, сме готови да го дадем, защото ни няма на кой да се оправим. След като след 3 години видяхме този резултат с 9 години, ни няма на кой да се оправим, освен да търсим подкрепа на хората, на медиите тук. Ето това е.